има славата на най-космополитния град в света. От близо 20-милионното му население, над 30 000 са от гръцки произход. Ако търсим гръцкото съзвие в Нью-Йорк, задължително трябва да започнем от Астория, гръцкия квартал на Куинс, където преди два века се заселват първите емигранти от все още Османска Гърция. Тук можем да намерим всичко, от което се нуждае един истински грък. А какво е то? Вестник? Сувлаки? Фрапе? И разбира се, църква. Работи от 15 години в църковното настоятелство. В Съединените щати има много православни църкви, но Свети Димитър е единственият катедрален храм, в който всекидневно се отслужват служби. Построен е през 1927 и миналата година му чествахме 80-та годишнина. В момента имаме регистрирани над 2000 членове на църквата, които плащат членски внос. Идват и много посетители. Голямата ни гордост е училището към църквата. Това е единственото гръцко-американско училище, което има и гимназия. В момента имаме 1000 деца, но сме стигали и до 2000. Обучението отговаря на всички американски и гръцки образователни стандарти. След като го завършат, децата отиват в университети като Харвард и Принстън. Намираме се в сърцето на Манхатън в сградата Олимпик, построена през 1976 година като съвместна инвестиция на Аристотел Онасис и американската компания Victory Development. Олимпик е първата сграда в Нью-Йорк, която помещава в себе си магазини, офиси и луксозни апартаменти. Тук се намира американският офис на фондация Онасис, един истински стожер на елинизма в Нью-Йорк, където всяка година се организира по една голяма археологическа изложба от световен интерес. Посещаваме залите на фондацията, за да научим повече за древногръцката притча за Минотавъра и неговия лабиринт от статуи, бижута, антични съдове, саркофази, оръжия и маски на възраст по-голяма от 4000 години. Експонатите са над 280. Предоставени са от 7 гръцки музеи и повечето от тях за първи път се представят пред международна публика. Не само античното, но и съвременното гръцко изкуство има своите почитатели в Нью-Йорк. Доказателството за това е галерията Курус, където от 25 години насам гръцката живопис, скулптура и фотография са намерили своя манхатански дом. Галерията е специализирана в съвременното изкуство на 20 век. Показваме гръцки автори от Гърция и от тук. Има много американци от гръцки произход, които са международно известни. Имат слава и безспорно това за нас беше пазарна ниша, която да вземем. Има и няколко млади хора, които сега правят име в изкуството. И това нас ни вдъхновява да инвестираме в тяхното бъдеще. Пътувам често до Гърция. Има много клиенти там. Посещавам често изложенията на изкуствата, които организират Атина. Следи от Гърция могат да се забележат на най-невероятни места в Нью-Йорк. Може би се питате какво общо има Гърция с сградата на Доналд Тръмп. Общото е, че тя е построена от гръцки архитект Костас Кондилис. В портфолиото на известния нью-йоркски архитект има 75 завършени небостъргачи и още 15 в процес на строеж. Списание Нью-Йоркър го определя като виновника за съвременния архитектурен пейзаж на Манхатън. Костас Кондилис е автор на сгради в Москва, Истанбул, Доха, Манила, а вече гледа и към българския пазар. Архитектът по дефиниция е артист. Той съчетава изкуството с комерциалното. Трябва да притежава правилната пропорция талант и за двете неща.
Големите сгради всъщност са големи инвестиции от страна на банките и предприемачите, които се занимават с недвижима собственост и архитектът е този, чието изкуство докарва тяхната печалба. Това е основното предизвикателство. Има и други предизвикателства, например, как да се впишем в различните видове правила и регулации, зоновата регулация, регулацията на сградите и противопожарната регулация. Въпросът е как при всички тези регулации да създадеш нещо артистично и различно, красиво и архитектурно. Това е една непрестанна борба срещу правилата. Вдъхновението може да дойде от съвсем различни неща. То може да започне от едно цвете. Структурата на цветето наподобява структурата на сградата и нейния баланс. Може да дойде от автомобилния дизайн, от формата и цветовете на един автомобил. Най-често обаче вдъхновението идва от класическата архитектура на Нью-Йорк, Париж, Лондон и Атина. Винаги съм искал да работя в Гърция, но не искам да се конкурирам с местните архитекти. Те вършат работата си чудесно. Но аз също искам да предложа таланта си и опита си в полза на Гърция. Затова трябва да се появи подходящият проект в подходящото време, а това не се е случило за сега. Има два вида операции, които могат да се направят в Атина. Единият вид са древните промени, засаждането на дървета, поставянето на зелени площи, вземането на площадите от колите и даването им на пешеходците. Поставянето на пейки на красиво улично осветление, което би направило града по-приятен и по-човешки. Голямата промяна е да се създаде нов градски център в Атина, на мястото на старото летище. Това е промяна, която гледа след 2010 година. Всеки исторически период оформи своя център в един голям град. В Атина трябва да се създаде центъра на съвременната епоха. Много пъти съм говорил за тази своя идея и по телевизията, и в списания, и книги, но никой не ме е разбрал до сега. Когато се изчерпаха гръцките следи по земята, ме посъветваха да ги потърся под нея. Станциите на Нью-Йоркското метро и по-конкретно на 28-ма улица открих мозайките на художника Марк Хаджипатерас, обединени в серията «Обитатели». Авторът им е роден в Лондон, твори в продължение на 20 години в Нью-Йорк, за да се завърне преди 5 години отново в Атина. И разбира се, винаги можем да намерим гръцки нишки в историята на Нью-Йорк. Живото доказателство за това е полковникът от запаса Андониос Нерулиас. Той напуска Гърция през 1956 година. 10 години по-късно се сражава във Виетнам, откъдето се връща с множество бойни отличия, сред които и това на почетния легион. Когато отидох в университета, имаше възможност, докато следвам, да мина и курсове по военно обучение, така че след дипломирането си да стана кадрови офицер, което и направих. Надявах се, че когато завърша университета, ще ме изпратят в Германия, защото по това време повечето американски офицери отиваха в Германия и така ще можех да си ходя по-често в Гърция. За съжаление, когато завършвах през 1966 година, Виетнам вреше и като сухопътен офицер бях изпратен там през март 67 и служих там до март 68. За мене това беше третата ми война. За американците това беше първата война, но аз бях роден през Втората световна война, преживях гражданската война в Гърция и виетнамската беше третата ми война. През 1949, като 7 годишно дете, четях в Атина за NBN Phu в Северен Виетнам и французите, които губеха войната и няколко години по-късно, къде бях аз? Във Виетнам. И се питах, какво правя тук? За мене беше голямо изпитание, но психологически се справях по-добре от повечето американци, които не бяха научени да живеят при такъв дискомфорт, да спят на открито, да нямат студена и топла течаща вода и всички придобивки на живота в града. Имаше и други американци от гръцки происход, които служиха във Виетнам. Двама от тях бяха съученици на генерал Колин Пауъл, който също беше завършил Сити Коледжа в Нью-Йорк. Един друг американец от гръцки происход, Марк Катанас, той също служеше във Виетнам и слава на Бога и досега поддържаме връзка с него.
Завършваме нашата разходка по гръцките следи в Нью-Йорк пред мемориала на загиналите при атентатите от 11 септември 2001 година. Сред близо 3000 имена на жертви има и 33 гръцки. С громолясването на Световния търговски център отнесе със себе си и малката православна църква Свети Никола. След няколко години спорове, властите в града и гръцката общност постигнаха съгласие за възстановяването на храма. Там паметта на 33-мата загинали гърци ще се съхрани за поколенията.